Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот. Аз съм Христо, а това е подкастът на хората, които действат. Този епизод е подкрепен от MarketStar България. MarketStar е компания, световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. През 2022 те придобиха българската Outbound и от тогава разширяват офиса си тук в София. Технологичният сектор има нужда не само от технологични хора, не само от девелопери, а и от бизнес хора. Ако ти искаш да привличаш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, ако искаш да работиш в готин колектив тук в България, но със световно известни клиенти, то тази възможност е точно за теб, човече. Кандидатствай в отворените позиции на MarketStar в LinkedIn, виж линка в описанието на този подкаст и не забравяй да споменеш, че си научил за позицията от подкаст Креативен живот. MarketStar са страхотни и подкрепят този подкаст и аз много им благодаря. Този епизод е подкрепен също така и от Mad Stories. Mad Stories е моята компания, моят бизнес, който развивам от няколко години и благодарение на който този подкаст всъщност видя бял свят, защото благодарение на него успях да си позволя да го направя. В Mad Stories се занимаваме с видеопродукция и social media маркетинг. Правим всякакъв вид съдържание за социалните мрежи, TikTok, Instagram, YouTube, кратки документални информационни филми, музикални видеа с над 100 000 гледания в YouTube и така нататък. Също така разпространяваме това съдържание и пускаме реклами в Европа и в Америка вече. Дори за някои от нашите клиенти имаме дългогодишни клиенти от повече от 4 години и над 30 клиента в България за последните 5 години. Така че www.madstories.eu. Ако искате да подкрепите мен и бизнеса ми, споделете това с хора, които имат нужда от подобни услуги. Благодаря ви, оставям ви да слушате. В днешния епизод ви срещам с Диана Бойчева, която е създател на издателство Ракета. Да, точно така, издателство Ракета е издателство за книги. Интересното при тях е, че те се фокусират над книги за личностно развитие, като дори и при детските книги, които те издават, тази тематика също е засегната. Защо това е фокуса на издателството? Диана разказа в този подкаст. Начинът, по който аз се сблъсках с издателството и с Диана, беше в TikTok, където тя качва много съдържание и промотира, разбира се, своята бизнес, но и засяга много теми, свързани с обществеността. И интересното е, че в TikTok акаунта едни от главните герои са нейните двама сина. И това, разбира се, е тема, която понякога засяга обществото. Трябва ли човек да си качва децата в TikTok или не? Обсъдихме това в подкаста. Обсъдихме много други интересни неща. Темата за личностното развитие е много силно застъпена в този подкаст. Диана сподели своята лична история, своята трансформация и как преди да стигне до Ракета е преминала през трудности, през фалити на други бизнеси и така нататък. Тя, между другото, дойде и ми подари 7 книги, ще видите в начало на подкаста, много интересни. И много ви благодаря отново за това. Мисля, че се получи страхотен разговор. Разбира се, както винаги, този подкаст се фокусира и над личността основно. Говорихме за успешен бизнес и социални мрежи, но говорихме и за това какво преживява човек. Говорихме много на темата за приемане и прочее. Оставям ви да слушате. Приятно слушане. Здравей и добре дошла официално в подкаста. Здравей и много благодаря за поканата. Много ми стана приятно. Ще почнем с подаръка, който ми донесе. За пръв път май... Не ми носи някой човек за пръв път подарък. Носили са ми преди подаръци, но за пръв път ми носят толкова много подаръци. Имам тук цели 2, 4, 6, 7 различни книги от твоето издателство Ракета. Много ти благодаря. Темите са брутални. Да започнем от Ракета. Разговор. Добре. Би ли разказала защо имаш издателство за книги и защо то се казва Ракета? Темата е може би дълга. Имаме време. Добре. Да започнем от там, че никога не съм работила за някой друг, освен за баща ми в живота ми. В един момент, когато родих първото ми дете и след това се върнах на работа, той притежаваше и винаги в живота си така е притежавал голяма печатница. Мога да разкажа после за него, той е голямо вдъхновение за мен. Чудесно. И в един момент ми каза, ти ще направиш издателство, за да можеш да правиш книги, които да ни ги даваш в печатницата, ние да ги печатим, да затворим целият цикъл на производство. Ей, това е. И аз изпаднах в
в ужас просто. Изобщо нямах представа какво се включва в това да имаш издателство или какво трябва да правя, как да подбирам книги. Много ми беше трудно. Това е било преди може би 15 години. Така и това начинание с издателството не беше сполучливо тогава. Mm. Пътя ми е минал през различни дейности, свързани с книгоиздаване, книгоразпространение. В един момент имах много голяма фирма за разпространение на зависими, независими автори и малки издателства към книжарниците. Развивах една платформа за самопубликуващи се автори, фабрика за книги, където имахме свой YouTube канал, yeah. С видеа, в които учим хората какво трябва да знаят, когато искат да издадат книга или искат да я продават, да я маркетират, да развиват бранда си като автор и така нататък. И в един момент аз установих, че цялото това нещо и тези неща, между които се разпилявам и тези бизнеси, всъщност се вървят надолу финансово. А-а-а. Те се разрастаха, бяха много популярни, имах служители и така, но финансово нещата не стояха добре. И някъде около 2019 си казах, ще дам последен шанс на книгоиздаването. И ако не се получи, просто ще приключа с това, ще затворя тази страница в живота си и ще правя нещо друго. Тогава дойде COVID, да. И се наложи аз много бързо да осъзная от една страна и от друга страна да приключа предишните ми бизнеси с много голяма загуба. Може да се каже фалит, макар че официално не съм обявявала фалит. Okay. Беше много трудно за мен. Бяха много трудни няколко години, в които се опитвах някак се справя с последствията на тази страница, която се опитвах да затворя и от друга страна да създам нещо, което наистина обичам, харесвам и в което вярвам. Тогава имах страхотен екип от хора, които много ценя, уважавам и се радвам, че те, повечето от тях са поели и по своя път и се развиват като личности. Седнахме тогава заедно с тях и решихме да направим както се прави по книгите и по учебниците, банк персоната, кои са нашите клиенти, какъв е този човек, защо ще купува нашите книги, какви книги ние ще издаваме, какъв тип продукти изобщо са това. И си го направихме цялото това нещо, брейнсторнахме името на фирмата, като двете неща, между които се колебаехме и така бяха на кантар, беше Хала. Хала. Или ракета. Обаче Хала се оказа, че макар че халата е страхотно метеорологично явление. Абсолютно. Всъщност тя в себе си е негативна. Тя е лоша, да. Традиционно. Тя проистича от метеорологични обстоятелства, но е лоша. Змея в нашите традиции е добрия, но халата е лоша. Okay. И си казах, сега не искам да започвам. Хала, българска дума ли е? Да. Интересно. Да, в традицията и в историята ни халите и змеевете са горе-долу в един... обитават една част от митологията. И ракета, повечето ми колеги, може би, не бяха съвсем съгласни с идеята за ракетата. Така ли? Обаче аз просто някакси се чувствах, че искам да се изстрелям и искам да е... Ами много хора казаха ракета е соц, пък ракета, ракия бар ракета, да, или какво ли не. Да. И аз обаче нещо в мене, интуицията ми каза, ракета трябва да бъде, трябва да е кратко, ясно, да се запомня. Да. И така, стана ракетата. На мен много ми допада. Точно поради тази и на мен. Причина. Това е много важно понякога, мисля. Супер важно е нещото, което правиш, да ти харесва. И е много важно, ако нещо, което правиш, не ти харесва, да се умееш да се отделиш от него, да му кажеш довиждане, да го приключиш, колкото и да е трудно това. Както за мен беше много трудно да приключа предишното нещо, което правех. Много, много трудно беше. Предишното имаш преди с платформата за... Еми и с разпространението на книги, с тази голяма загуба, която там се генерира, с много задължения към други хора и може би за пръв път наистина говоря за това нещо. Да, много, да. Много трудно беше това нещо. Все още имам дълга опашка, нали, по която работя и изчиствам, но като погледна назад, вече по-голяма част от пътя е зад мен. Да. Това е облегчение. Да, да, да. Това е много трудно за всеки предприемач, защото човек поема рискове и понякога не се изстрелва като ракета.
аз бих казала, че никога човек не се изстрелва като ракета. И колкото и на нас да ни се струва, че изведнъж, знаят някой, изведнъж то е успешен, всъщност затова винаги стоим много дълго време. Път, постоянство, последователност, трудни моменти, в които нищо не става, в които нямаш пари, в които си броиш парите или не знаеш в какво да ги инвестираш, защото има твърде много неща, които трябва да направиш. И след като този път мине, изведнъж ти се появиш леко над водата в собствените си очи, тогава хората започнат да те забелязват и те казват, о, виж какъв успех. Да, точно така. И е много готино. Добре, ти как се справяш с тази част от нещата? С трудната част, с това да приемеш този почти фалит? Гледаш ли го като провал всъщност? Не, аз много съм разсъждавала на това нещо. Отделих в тези години, изключително много се затворих, отделих много време да работя над себе си и да се обърна към себе си, да работя за нагласите си, за психичното си здраве, защото със сигурност изпаднах нещо като депресия. Не съм ходила на лекар, но стоях на дивана завита с одеяло, не исках да си говоря с никой. Изобщо не можех да говоря по тези теми, дори с семейство ми. В продължение на една година изобщо не коментирах случая по никакъв начин, докато нали, успея да преодоля до някъде тая травма. Може хората да им струва, че това е много модерно така да се говори, но то е истина. И всеки от нас затваря някои неща, забутва ги, ако ние се опитаме да работим на тях и да ги приемем. Личностното развитие, според мен, е голямо важно нещо. Емоционалното и психическото развитие и духовността са големи, как да кажа, лостове, които всеки от нас трябва да използва, за да се развива. За мен е едно от най-важните неща, това е било връзката с природата. Просто много време прекарвах в природата под всякаква форма. В голяма степен самотата, може да го наречем, слушането на билото на водени медитации, на утвърждения, на подкасти, на аудиокниги, на вдъхновяващи лекции от хора, които съм смятала, че могат да ме научат нещо в този момент, от което имам нужда. И подкрепата на близки хора. Макар и сами да имаме да извървим този път, всички имаме нужда понякога някой да ни каже, вярвам в теб, ще се справиш, подкрепям те, вярвам. Тоест, понякога, когато загубиме вяра в себе си, това някой друг да ни подкрепи също е много важно. Да, понякога самите ние не можем да си я дадем. Абсолютно. Това е много силно, което казваш. А има ли нещо конкретно от нещата, които си чела или правила за лично развитие или медитации, които си спомняш? Например, аз правя подкасти, защото подкаста на Тим Ферис и други хора ми промениха живота. И аз се зарибих и го правя сега. И знам много конкретни неща, които ме промениха. При теб имаш ли нещо такова? Да, две неща може би има, които са били като голям кръгъгълен камък. Едното беше, когато родих второто си дете и някак си хем гледах бебето от къщи, хем имах екип в офиса, който работи и нищо не се получаваше. Хем бебето ми беше недогледно, хем бизнеса ми беше недоправен и беше едно чувство, имах такова, че с нищо не се справям, че всичко върви към провал. И в Фейсбук ми попадна една реклама, един човек, който аз много харесвам, Питър Сейдж, която реклама беше, знаете ли защо бизнесите се провалят? И аз естествено захапах на куката, кликнах видеото и той каза, единствена причина бизнесите се провалят, това е собственика на бизнеса. Нищо друго. Нали? И аз си казах, не, и о, да, същевременно, защото по някакъв начин осъзнах, че не трябва да търся причината никъде другаде. И тръгнах по пътя на личностното развитие, да кажем осъзнато. Осъзнато. Осъзнато, защото преди това също и баща ми много ми е помогнал в тази посока и ми е давал книги, съм чела от много ранна възраст, различни книги за духовно израстване. Но просто тогава осъзнато тръгнах по този път и започнах да мисля целенасочено какво правя, защо го правя, как го правя. Какви са причините ми да взимам дадени решения, какви са ценностите ми, да си подредя собствените си ценности,
Защото всеки си казва, ами за мен семейството е най-важно. Хубаво, семейството ти е най-важно, защо се прибираш 7 вечерта вкъщи всеки ден? Защо не се прибираш 4, ако семейството ти е най-важно? Тоест, искрено пред себе си да си кажем, кое ни е най-важно. Без някой друг да ни го чете. Пред себе си да си кажем, това ми е важно, това ми е важно, това ми е важно. След като това ми е важно, защо то ми е важно? Парите са ми важни. Защо? Защо парите са ти важни? Защото ми дава чувство на свобода. Ако имам пари, значи аз мога да правя нещата, които искам и да се чувствам свободен. Окей. И когато си подреди човек ценностите, може по-добре да си изясни за себе си точно какво иска. И втория момент вече, също преломен, в който имах така психическа трудност голяма, това беше покрай този провал, да го наречем, на бизнеса, където Стюарт Уайлд от Безкрайни аз, може би беше автора, който най-много ми повлия. 33-те стъпки на Безкрайни аз, той дава различни, да кажем, техники, упражнения, неща, както ти казах, които сме възприели. Аз едно от нещата, които възприех, беше, той казва, всеки ден, той дава пример, всеки ден аз в 4 часа през нощта излизам. През нощта. Да, без значение какво, той, нали, дава такъв пример, без значение какво е времето или как се чувствам или дали искам да го правя. Аз си казах, хубаво, аз 4 часа. Аз съм човек, но започнах в 6 часа всеки ден. Имам и куче, така че заедно с кучето абсолютно всеки ден в 6 часа. Без значение дали е зима, дали има сняг до коленете, дали вали дъжд, дали има буря, дали е кално, дали е студено, дали е топло, дали е тъмно. Да. Излизам и включително и зимата. Е много тъмно в 6 часа. Много и студено. Няма значение, нали? Температурата не е фактор в момента, който ми влияе. И започнах да излизам всеки ден. И това в продължение на вече години го правя. И в началото много ме беше страх. Ами, от все тъмното. Пак, да, защото аз излизам всъщност в една гора, не излизам в града. Окей, да, това си, и мен би ми било страх. И излизам в една гора в тъмното и макар да имам куче, то е пуснато, не е на кишка, някъде се шляе по кучешки си работи и правим един и същи маршрут с кучето ми, тогавашното, което почина, сега е много куче, но с него правя същото нещо. Въртим този един същи маршрут и в началото се ми се струваше, че от сенките дебне нещо, че нещо ми изкочи, почна да си казвам, ако съществуват вампири, сега ще ме изядат и ще има доказателство. Или какви ли не мисли ми минаваха. И всъщност, с течение на времето, в момента изобщо не ме е страх. Нито от тъмто, нито от нищо някакси. Това нещо ми помогна да преодолея страхове в всякакви области на живота. Просто, като се пречупиш веднъж за да преодолееш един страх, ти някакси ставаш безстрашен. Поне аз така си мисля. В различни други области на живота. И също използвам това време, тази разходка сутрин, да слушам. Било то водени медитации или каквото чувствам, че имам нужда. Или утвърждения, ако имам някакво притеснение финансово, си пускам утвърждения за благоденствие, да ги наречем, с които си казвам да, днеска ще имам страхотен ден, всичко ще ми се нареди, ще ми дойдат неочаквани предложения, парични потоци от някъде. И всичките тези неща, колкото и да звучат повърхностно, може би те се натрупват и те ни помагат. Заменим негативния вътрешен диалог с позитивен вътрешен диалог. Това е огромна, огромна крачка и промяна. Да. Така е. Въпросът е, то е нормално човек да го е страх от тъмното до някаква степен. Въпросът е, спира ли да те е страх наистина или просто те е страх, но имаш вече кураж и знаеш, че можеш да се справиш. Страха, да. Страха си е нормална емоция и нормална реакция. И би било странно да не ни е страх от нищо. Нали? Да. Ако някой ми каже, спусни се по тая скала с колелото, ще ме е страх и няма да го направя. Но със сигурност, когато преодоляваме различни неща, ние започваме повече да си вярваме, събираме кураж и знаем, че всъщност можем да преодолеем много повече, отколкото си мислим. Да. Не сме способни много повече, отколкото си мислим. Да. Много често ти заговори за утвърждения, медитации. Много често книгите за личностно развитие, утвърждения, тези всичките, ти хората гледат супер скептично и се считат за шарлатанство до голяма степен.
Аз мисля, че не е като да няма защо това да е така. Тъй като има и шарлатани, има и всякакви хора във всякакви индустрии и сфери. Но може ли да влезем малко повече в темата с негативния и позитивния вътрешен диалог? Защото това, мисля, е голям проблем на нашата нация като цяло. Защото да, ние се оплакваме. Скоро осъзнах, че е много типично нещо за хората от Балканите да мрънкат и да са недоволни. Въпреки, че не живеем толкова зле. Бях в Европа, в Италия бях и една жена от Украина ми каза: "You have the Eastern European face." Изглеждаш сърдит. Изглеждаш сърдит постоянно. Без да знам, че откъде си, мога да кажа горе-долу. И аз мислих по темата и стигнах до този извод. Как успяваш ти да махнеш негативния вътрешен диалог с позитивния? И ако имаш някакво конкретно утвърждение, би ли го споделила, например? На първо място не гледам и не слушам новини и не следвам новинарски сайтове, с изключение на неща, които лично мен ме интересуват. Тоест, да кажем, в областта на книгоиздаването или пък непрекъснато си сменям, добавям се в различни групи, включително във Фейсбук, ако щете по плетене или подглеждане на птици и насекоми. Тоест, ако нещо ме интересува или ме вълнува и ми харесва в живота ми, аз искам то да присъства в моя живот, аз си го добавям. Да. И всички имаме възможността да го правим. Не е единственият източник новините в 7. Съответно, ако се интересувам от някакво събитие, мога да си намеря източници, които не са новините в 7 часа. Да. Нали? Защото живота си, представете, ще използвам една аналогия, която Питър Сейч използва, е като джунгла. И в зависимост от това къде ние насочим фенерчето, ние или може да видим змия, която изяжда малко пиленце, или може да видим орхидея, която цъфти. Тоест, да, така е. Как насочваме ние вниманието си, хората, с които се заобикаляме, имат много голямо значение за подхранването на нашия вътрешен диалог. В много голяма част от хората, нали, не искам да ги категоризирам или да осъждам някой, но живеем така или живеят с един менталитет на жертва. Се, някой ми е виновен, правителството нищо не прави, абсолютно, политиците са тъпи, съседа е глупак, той е правил нова, он е хвърля бокуци, учителите са загубени, не учат децата. Мисля, всички сме една вечна жертва на обстоятелствата, но ние не сме. Да. Ние не сме жертва. Живота се случва и той наистина в България, колкото и да ни струва, че България е ужасна, всъщност ние живеем много по-добре от адски много повече други хора по света. Тоест, не ни се е паднала най-лоша карта от тестето, нали? По никакъв начин. Ако трябва изведнъж да се смените с някой, който живее в някоя африканска държава, където има пирати или всички носят картечници, да, може би ще предпочетете България, нали? Да. Така че за мен всичките тези, както казваш, медитации или пък утвърждения, позитивни, не са шарлатанство, а това е един вид малко препрограмиране. Аз не казвам, че може да лежим на дивана и да медитираме печалба от лотарията и изведнъж да спечелим от лотарията. И да. Ние трябва да си вървим по нашите стъпки, да сме последователни в това, което правим, да осъзнаваме, да разбираме, да имаме ясни цели и да ги постигаме. Но неизбежно почваме да си мислим: "Ох, не ставам, много съм зле, това не го направих. Не успях да си намеря спонсор за книгата, или тая книга пък изобщо не върви, как можах да я избера, защо, да, нали, грешна ми е преценката, не ставам." Нали. Този вътрешен диалог, в който ние непрекъснато казваме, че не ставаме, че не сме достатъчно добри, че нещо ни се случва, всъщност можем да го заменим с позитивен, и аз наистина се опитвам да се препрограмирам, просто си програмирам началото на деня, как ми започва, за да ми започне добре деня. Ето, примерно, ходя на плуване и докато плувам, установих, че губя бройката на дължините. Да. И си казах, ами тогава... Това е. И започнах да броя пари. 1000 евро, 2000 евро, 3000 евро, 4000. И не губя бройката. Така. Да. Много интересно. И си се програмирам по този начин. Тоест,
може да са малки неща, обаче те се натрупват и малко по малко ние излизаме от режима на жертва, виждаме, че в нашите ръце стоят много неща, виждаме, че Вселената започва да ни поднася различни възможности, ето канят ни в подкаст, ние може да си кажем да. Името на издателството Ракета в ефир, без някой да каже, нямате право да си казвате марката да. В ефир. И okay. по-малко, по-малко трябва да сме благодарни за тези неща, които имаме и които ни се случват. Страхотно го каза. Наистина. Аз, разбира се, опитвам леко да провокирам с тия въпроси. Нямам против. Защото за мен някои автори наистина са зле, което е нормално, но аз съм човек, който почна да качва контент в YouTube 2017 и ставаше сутрин пред огледалото си казваше, аз съм креативен, хората искат да ме гледат. Да? И, само, че после ставам и почвам да правя контента, да работя, да мисля, да търся, да се уча да ползвам камера. Нали, много хора, които не успяват, а само си казват утвърждението, нали, просто следващата стъпка с действието им се губи малко. Нали, и оттам идва и тази схема с личното развитие, пълен булшит. Трябва да се действа. За мен даже най-добрият автор на тема лично развитие е Марк Аврелий. Той въобще не е мислил, че пише лично развитие, човек си е писал за себе си. Но е 100% лично развитие това, което е създал той. Така, има и едни писма на Сенека, които са много готини. И Сенека, да. Да, също ги слушах пак в този подкаст на Тим Ферис, който беше посветил част от епизодите си да чете писмата. Наистина ли? Да. Даже трябва да взема посвета аз някой епизод да чета Марк Аврелий малко. Защо не? Аз Сенека го имам в едно томче, подвързано ръчно с естествена кожа и ми е подарък от баща ми. Е, страхотно. Много хубав подарък. Да. Вие издавате ли го от Ракета, например? Не. Добре. Дай да видим. Ти засегна и темата за парите, защото тя е интересна. То пак е свързано с майндсет. Само, че не е позитивен и негативен, ами на abundance и scarcity, нали? Как е... На изобилие и на недоимък. Да. Ето, има и български думи. Има български думи. Имаш ли такъв някакъв тук нещо да добавиш на тази тема? Защото освен, че вместо да броиш дължини, броиш евро, което ще пробвам аз като тичам следващия път или правя набирания нещо да го тествам. Ами имам какво да добавя, да. Когато преминах през моя финансов крах. Да, точно. До тогава някак си не се бях фокусирала над парите. Други неща ми бяха важни. Изкуство. Ами, не изкуство, но някак си други неща ми бяха по-интересни, да кажем, в лидерството, комуникациите, връзката. Парите не ми бяха... Работата имаше много голям паричен поток. Нали? Друг е въпрос, че той не беше на печалба, но просто имаше много голям паричен поток и аз... Не ми беше това тема номер едно. Да. И когато стана и осъзнах големия проблем и каша, в която съм затънала, си поставих за цел и се фокусирах много на темата за парите. Изчетох различни книги, свързани с... Ами, както свързани с майндсета, така и свързани с това, кое прави един бизнес финансово успешен... Като се започна от Съседа милионер, което е много готина книга, я препоръчвам на всеки. Мине се през че ми скочи Рамзи, мисля, че сказваше с неговите стъпки за финансова независимост. Просто погълнах нещата, които според мен в темата са стойностни и, и имат смисъл. За да си дам сметка, нали, къде са моите грешки и какво трябва да направя различно, как да подходя както към личните си финанси, така и в бизнеса. И едно от нещата, които научих, разбира се, освен, че трябва все пак да сме стриктни в сметките си, другото нещо е, че сами си поставяме ограничения. Тоест... Нали, примерно 10 000 са много пари, 20 000 са много пари, 30 000 са много пари, 1 милион са много пари. Ние сами си слагаме стъклен таван и като една муха се удряме в него. Да. Всъщност, в зависимост от това с кой човек говориш, съвсем различни финансовите
тавани, които хората имат. И дори наскоро ми се случи, търсих спонсор за една книга, която искам да издадем за финансова грамотност. И говоря с приятел, който така, общува на много високо ниво с хора, които работят в банки, с CEO-та на банки и така нататък. И го попитах за съвет. И той ми прегледа презентацията и каза, това е много смешно. Вика, ти тук си сложила някаква сума, примерно 3500 лева, да кажем. Да. Това е... През ръцете на тези хора минават милиони. Те просто няма да ти обърнат никакво внимание на твоите презентации, защото тя не изглежда сериозно. И аз си казах, о, добре. И смених сумата и сложих 12 500. И първата фирма, която изпратих, това и ми стана спонсор. Чудесно. Четири просто, повече. Да, просто... как да кажа? Вярата в нас... Нали, ако аз веднъж съм го направила това нещо сега, намерила съм спонсор за тия пари, аз вече си вярвам, че мога да го направя. Да. И дори да не успея за някоя друга книга, за последващата отново ще успея, защото аз знам, че някога съм го правила. И дори в момента, да кажем, начинанието ми с ракета по някаква причина да се провали, аз ще знам, че мога да започна от началото и да създам нещо, което работи добре, което ми доставя удоволствие и което носи достатъчно добър паричен поток. И другото нещо, което според мен е важно за парите, е, че това как изглежда отвън, как живеем, колко харчим или какви статус символи сме се накичили или каква кола караме, къде живеем и така нататък, това не е по никакъв начин равносилно и да е показател за това с какви пари разполагаме, да кажем, или как живеем. И е много възможно един човек, който взима много по-малка заплата, но харчи спрямо приходите си, да живее много по-добре, без стрес, без задължения, без някакви огромни кредити и да се наслаждава на живота много по-добре, отколкото човек, който взима огромна заплата, харчи повече от това, с което разполага, пръска пари и така, и непрекъснато е в стрес, защото има кредити или пък вноските му за супер скъпата му кола са непосилни за него и така нататък. Така че майндсета за парите се състои от две неща според мен. Личната ни вяра, колко можем да постигнем и убеждението ни, че ние можем да изкараме, да направим повече пари от една страна. И другото е разбирането ни, че финансово добре осигурения ни живот не зависи чак толкова много от това колко точно пари взимаме или правим на месец. Разбира се, има един минимум да си покрием все пак основните нужди от храна или от ток, от покрив над главата си, под който ни е трудно да мислим за други неща, но от един момент нагоре всичко е въпрос на майндсет и на едно разбиране за живота, може би отново с нашите ценности, кое е важно наистина. Да. За съжаление, то минимум става се по-голям, но това е естествения процес и инфлационния процес. А и може би много зависи, както ти каза, към какъв статус се стреми човек и къде живее. И ако искаш да живееш в центъра на не само на Париж, например, само основното ти препитание ще струва много-много повече, отколкото в центъра на Пловдив. Например. Така е, но ако в твоята ценностна система да живееш в центъра на Париж е супер важно, да. Ти ще можеш и ще помислиш как всъщност да изкараш тези пари и ще знаеш, че за теб е окей да ги похарчиш за найем в центъра на Париж. Ти ще се чувстваш добре с това. Според мен е важно, когато плащаме найема си или когато плащаме нещо, си казваме благодаря ви пари, че ви има, мога да ви платя и да си го плащаме това нещо с благодарност и с радост. Ако не искаме да го плащаме, просто си помислим какво може да направим, какво да сменим, от какво се лишим, за да се преместим на друго място и да живеем по друг начин. Пак казвам, ценностите ни, действията ни показват ценностите ни. Ние може си говорим каквото си искаме, това ми е ценност, това ми е ценност, да. Но това какво наистина правим в ежедневието си показва кое е нашата ценност. Да, ти много добре описа малко по-рано една от моите ценности, защото на мен парите са ми важни, защото ми дават свобода. That's it. На мен ми трябват пари, за да правя нещата, които искам. Да имам екип от хора, с които работя, за да не работя сам. Това ми е по-важно, затова ми трябва да им плащам.
за да снимам видеата, които аз искам, пак ми трябва. Както Walt Disney е казал, аз не правя филми, за да правя пари, аз правя пари, за да правя филми. Да, цвете. Да, аз често си казвам, ако спечеля от Тото, какво ще направя? Ще издам 300 книги наведнъж. 300 книги. Ами смисъл, няма да сменя това, което правя, защото в момента това, което правя, много ми харесва. Да минем на темата за TikTok. Добре. Рязка смяна. Нямам проблем с резките смени на темата. Защото това беше причината да те поканя. Попаднах на акаунта ви в TikTok и си казах, гледай какви хора. И ти рекламираш издателството. Аз така научих за ракета. Сега не знам... Значи работи. Сигурно няма да си купя скоро книгите, като вече е 10, но... И на всичко отгоре снимаш и децата си вътре, които са непълнолетни. Да, голямо противоречие се създава от това, че снимам децата ми, които са непълнолетни. Да, големият е ти син, той на колко е години? На 17. Той е почти, той е много осъзнат. Той е супер пич, изглеждаме с другото. Той е вече е много осъзнат. Добре, кажи твоята гледна точка. Как реши да го тестваш това, да го пробваш като подход? Ами много дълго време си играх с идеята за TikTok, може би 2 години и някак си не успявах да... Първо от една страна ми беше страх от самия TikTok, защото е мрежа, която е за малки деца, аз не я разбирам. Регистрирах се, гледах нещо, не можех да разбера точно какво става в този TikTok. Да. И не си представях, мозъка ми не можеше да... Възприеме какво трябва аз да направя, за да може да рекламирам издателство в TikTok. В смисъл, повечето неща, които виждах, ми струха много скучни. Опитах се да гледам всякакви видеа за книги. И достигнах до осъзнаването по един или друг начин, че хората всъщност не се вълнуват да гледат това. Нали, не е моя мисъл. Да. Нали, не си приписвам такъв цитат, но хората не се вълнуват да гледат информация за продуктите на някоя фирма. Те се вълнуват, може би, да надникнат в живота на собственика на фирмата. Да, зависи, но да. Ами, по някакъв начин, личността и човека е интересен. Факт. Просто личността и човека е интересен. Сега човека може и да не е интересен, но може пък и да е интересен. И ние почнахме... И си казах, ще го започна този TikTok, ще се пречупя да снимам себе си, защото това за мен е... Изобщо не съм мислила за децата ми, мислех си за себе си, колко... Не знаете, жените сме суетни, аз съм в една така възраст на 44, отминала е, така да се каже, най-красивата част от живота ми... Това да си естествен пред камерата и хората да те видят в всичките ти ъгли е малко особено. Тоест, наистина да си открит, да си дадеш възможност да бъдеш уязвим пред камерата. Това е голямо нещо. И си казах, ще му дам 1 година на този експеримент. Да, 1 година, браво. За да видя... Ами, според мен 1 месец... Особено в социалните медии нищо не е. Нали. 1 година е период, в който ако упорито правим нещо, накрая след тая 1 година, горе да още ни се изясни нагоре ли вървим или надолу. Да, искам всичките ми клиенти, всички хора, които искат да правят контент, да го чуят това, ще го изрежа и ще го ползвам. 1 година. Това е. Не може с 5 видеа да го направим. Не. Да. Не може. Извиняй, наистина е така. Да. Не може с 5 видеа. Да. Трябва последователност и дълго упоритост едно и също. И започнах малко хаотично, защото честно казано, в началото си мислех, че в TikTok трябва малко да си преувеличен, да си един такъв малко като exaggeration, нали, на себе си, едно такова театралниче. И си казвам, аз не искам да театралнича, но пробвах. И установих, че когато във видеята се появяват децата ми или те се изказват нещо, защото не съм имала никакви скруполи като родител да ги покажа онлайн, признавам си, това може би ми прави лош родител. Това много повече се гледа и хората супер се развълнуваха по някакъв начин от децата. И аз и самите пък ми деца мои не бяха крайно против. Тоест, те
беше им интересно по някакъв начин. Единственото, което ги дразни, е ако аз ги карам да прекъснат нещо, което те правят и си е важно за тях и ги карам да снимаме нещо. Тоест, нямат против самата им поява онлайн, а имат против аз да не се съобразявам с тяхната програма, техния график или те как се чувстват. Питала съм ги какви са личните им граници, говорили сме за това нещо. И двамата не искат да се виждат и да изглеждат, когато са ядосани, когато не са в форма, когато са кисели, когато нещо не им върви. Не искат това нещо да се вижда онлайн. Това мисля, че е съвсем нормално за всеки зрял човек също. Да, просто аз държах да го изкомуникираме с тях, да ми кажат, нали, какво е. А освен това, вкъщи аз ги уча от много отдавна, или това според мен е така, че човек трябва да има самоирония, че трябва човек да може да се погледне отстрани, да се надсмее над себе си. Много важно. И някой ти каже, аз се виж колко си загубен, каква ти е косата, примерно. Ти си като момиче, което много често, нали, на Гого в началото, супер много коментари, какъв бил педал, каква бил с тази коса, бил момиче. Ако ти самия не можеш да се надсмееш на това и да осъзнаеш, че косата ти не си ти, или пък ако искаш да имаш дълга коса, ще имаш дълга коса. Това си е твоя работа. Ами да. И това според мен възпитава в тях, колкото и странно да звучи на зрителите, може би, това възпитава в тях една устойчивост към мнението на другите, към това какво хората им казват, не ги определя. Това, че някой ти казва нещо, не те определя ти какъв си. Това си е мнение на този човек. Към това, че всеки човек реагира и вижда и разбира ситуацията от собственото си ниво на осъзнато си, на разбиране за света. Да. И винаги ще има някой, който смята, че ти си... Какъвто идеш. Ще, да. Както ти за себе си си и се разбираш от позицията, на която ти си в момента. Да. Това е много силно и ако човек успее да го научи като тинейджър това, после няма какво да го бутне в живота му. Аз го научих много по-късно, защото почнах да си качвам контент в интернет. Защото почнаха хората. Първо, аз получавам много малко хейт. Особено в началото, да, то не ми е много популярен контент. Само, обаче почнах да получавам хейт и той много ми влияеше в началото. И въпреки, че как да кажа, си имах някаква себе, как е думата, не себеоценка, някаква осъзнатост там, и бях окей, и доста съм се самоиронизирал, даже аз понякога съм се самоиронизирал с цел да се харесам, нали, на хората и така нататък. Това си е хода на терапия, нали, там ги разбрах тия неща. Но да, това е много силно. И аз си мислех, много хора снимат децата си в интернет, и не минава този вътрешен диалог, който ти си минала, нали? Или пък, понеже аудиторията им явно не е толкова интелигентна, ни прави впечатление, не знам. Но по-добре да си родител и да снимаш детето си в някаква възраст, отколкото да знаеш, че то се снима, ама ти да не знаеш какво точно прави. Защото аз съм милениал, ние бяхме първите, които почнаха да се качват в интернет, като бяха тинейджери. То беше страшно, нали? Там почнаха сайтовете за запознанства, ала-бала, някакви хора, които си крият самоличността, за да могат да се възползват от деца и така нататък. Аз бих до някаква степен предпочел, ако родителя е намесен в цялото това нещо, по-добре и за детето, според мен, така си мисля. Не знам, аз предполагам, че е противоречиво наистина. Сигурно. Сигурно, когато пораснат, ще кажат, о, ти си ужасна майка. Дали? Но, не знам. То ще дори го кажат, да го кажат, така аз пак иначе ще ги обичам. Да. По някакъв начин, ето примерно Пламен, неговата мечта за момента и от доста време винаги е била да бъде Джеки Чан на филмите и да снима филми с каскади и така нататък. И, нали, ние говориме, че едно са на ръка каскадите, които непрекъснато се забърква. Друго е това, че той трябва да осъзнае, че ако е така, той трябва да може да застане пред камера, трябва да може да каже някакви неща. Нали? Да. Всичките тези работи, това също е работа. Трябва да види на самия процес като работа. И
включително между нас, нали, си имаме и заплащане за тази работа, т.е. за тях, това по една или друг, по един или друг начин работа, макар че аз ги снимам и в повечето случаи, почти в 90, не кажа 100% от случаите, нашите видеа са много непринудени, нямаме никакъв предварителен разговор, какво ще си говорим, кой какво ще каже. Аз ги изненадвам и ела тук сега, кажи, ядеш мекици, кажи какво мислиш за парите. Те го възприемат това нещо, малко или много, като извади чините от миялната, помогни ми за прането, полей цветята, да. Т.е. като някаква работа. И аз държа да им отбележа, че когато им купувам нещо, то е заплащане за тяхната работа. По някакъв начин, може би не съм права, но ми се струва, че възпитавам в тях отношение към работата и към изкарването на пари и към притежаването на вещи. Това е много интересно. Интересен подход. Да. Добре де. И да, видеята ви са супер непринудени и ти сама каза, в TikTok всъщност върви това. Да. Там трябва да си непринуден. В другите мрежи. Инстаграм трябва да си претенциозен малко. Аз спрох сега да съм супер непринуден в Инстаграм. Хората се кефат такова, но по-скоро ти неглижират. Ако се качиш мега намазаната снимка, дето не си ти точно, вау, братле, страхотно. Качваш обаче в TikTok, там обратно. А да. Хората са едни и същи до някаква степен. Много е интересно. Много е интересно. Да, също имам наблюдения. Значи, Facebook е мрежата, която е най-критична към естествеността, според мен. Да. Сега имам едно видео, което говоря пред камерата, докато имам фастфуд и пържени картофи, което в TikTok се възприе страхотно. Имаше хора, които, понеже аз поисках съвет в това видео, коментираха, дадоха ми съвети, идеи. Да. Много се хареса. Качих също видео във Фейсбук и отдолу веднага имаше коментари, че ми липсват първи се седем, ако обичам се прибра вкъщи да си ям на маста и така. Тоест, да, Фейсбук за мен е най-критичната до някъде маса, защото там е най-възрастната аудитория. Точно така, това ще да кажа, без извинения. Да. Там са само лелки и чучевци, които са пълен леш. Ами в, нашата, в нашия таргет доста хора са във Фейсбук, да, на който ние продаваме. Инстаграм да вече наистина е по-артистичен. Аз самата, например, в Инстаграм следвам главно артисти под всякаква форма. Тоест за мен, аз ако отида в Инстаграм, там черпя някакъв тип артистично вдъхновение. Да. И другото е, че много често вокалните и критични хора не са нито тия, които се ангажират най-много, т.е. ангажират тия, пред които харесват съдържанието и го гледат най-много, нито тия, които купуват, нито тия, които всъщност са фенове на бизнеса. Но те тайно са, да си кажем, те ни дигат рича също. Да, нека да хейтат, да, нека да хейтат. Аз се радвам до някаква степен вече, нали? Нека да хейтат, те дигат и енгейджмента, рича. Абсолютно. Още да не дигат рича към други себеподобни. Да, но има начин да си говорим с тях, да, интелигентно да се шегуваме. Алгоритмите са страшна работа. Ами ние имахме един момент много тъжен така в TikTok. Заминахме на почивка в чужбина и по някаква причина, може и да е случайно, не знам, но това събитие показа, изведнъж изчезна тотално достигането ни в TikTok. А вие качвахте от чужбина ли? Да. Е, да. Тотално. Това и след това 2 месеца не можахме изобщо да се върнем към достигане, изобщо дори до хората, които ни следват. Беше голяма драма и някакси трудно го... Но аз не се отказах. Смисъл, психически си казвах, защо го правиш, защо правиш видеа, защо ги качваш, като 50 човека ги виждат или един човек го вижда, нали? И да, то седи така. Много е гадно, наистина е много гадно това. Нали, някакво лично ти става. Да, ужасно. Особено ако си прекарал часове в това да го монтираш. Дори да не си, все пак си положил усилия. Това си ти и накрая никой не го вижда. Но го преодоляхме някак си този момент. В смисъл, около 2 месеца да буксувахме, докато започне отново да има достигане до да аудиторията. TikTok е най-локалната от към алгоритъм мрежа. Да. Да. Все още има. Мисля, че имат най-добри алгоритъм за момента. Инстаграм е ужасен. Никакъв рич. Натурален. Аз не мога, да. С Инстаграм, честно ти кажа, каквото и да правя, ми се струва, че едно и също. Да, много интересно как има някои хора в Инстаграм, особено някакви момичета, които са перфектни и същите в TikTok са
тотално, нали, различни хора. И им се получава. Викам такова хората. Да, явно, нали, има и много хора, които ползват само едната мрежа. Добре, видя ли някакви бенефити от цялото това нещо към издателството и към бизнеса и интереса към вашето издателство? TikTok специално бранд awareness, т.е. разпознаваемостта, да. Разпознаваемостта на нашия бранд. Много хора в TikTok не виждат за пръв път. Нали, аз бях, как е възможно? Аз толкова много рекламирам във Facebook платена реклама. Да. За пръв път са ни видяли в TikTok, за пръв път са разбрали за нас, за пръв път са чули за нашите книги. И за мен това означава, че ние имаме огромно, огромно поле, една огромна неразорана нива, да. На която може да сеем. Сега, аз съответно, виждайки, че все пак има гледаемост в TikTok, че хората ни следват, че почват, че млади хора пишат ни всякакви неща. Включително са ми писали деца, които молят и се осиновиме, нали, което... О. Нали, може и да е било фалшиво, обаче мен лично много ме е така докосна. И си съответно направих, как да кажа, обратна математика и реших да започна и да предвидя за издаване някои книги, които са супер подходящи точно за тази TikTok аудитория. Тоест, да се възползвам от това нещо и по друг начин. Да. И ни предстои една серия, да кажем, от книги, които са насочени специално към тинейджерите и младите хора, започнат финансова грамотност, сексуално образование, приемане на тялото, развод на родителите и всякакви такива медийна грамотност. Страхотна идея. За да се възползвам от тази нива неразорана. Ами ти се възползваш бизнес-лайз, да ще продадеш книги, надявам се да продадеш много, да реализираш печалба, но в същото време е много благородно, защото някой трябва да образова хората. А в училище не знам, май много, аз не помня да съм ме научили, много свързано с приемане на тялото, сексуално образование и така нататък. За съжаление, хората, да, основно, няма такива теми. Децата в пубертета развиват някакви, нали, неща, хормони и почват, тогава такива травми стават на тази тема, че не е истина. Например, ето аз развих гинекомастия, като бях в училище, което е увеличаване на млечната жлеза и ти се подуват зърната. И много хора не го забелязваха, но други го забелязваха и аз отнасях много подигравки. Това е много стресиращо. Ужасно е. Децата са жестоки. Децата са искрено жестоки. Уникално жестоки, да. Така че това е страхотно. Има един филм с Том Ханкс, казва се Beautiful Day in the Neighborhood. Гледала ли си го? Не съм сигурна. Ако си го гледала, щеше да си сигурна. Добре, значи ще си го потърси да го гледам. Задължително, според мен. Той е по действителен случай за един човек, забравих му името, който е огромна фигура в щатите и е водил предаване за деца. В това предаване за деца пеят песни, има някакви такива мъпети, които си играят. И това се случва 90-те примерно. Най-силната ера на телевизията. И този човек говори на децата за развод. Говорим за смърт, говорим за всякакви неща. Един журналист му дава задача да напише статия за него. Само че този журналист е най-сърдития мъж на света. И той почва да се открива емоциите, този мъж. Много е добър филма и много добра темата. Мисля, че ще кореспондира с това, което си тръгнала да правиш. Препоръчвам го на всеки. Аз понеже често получавам въпроса, кой е любимия филм. И нямах до сега отговор, защото нямам един любим филм. И сега вече казвам този, за да може хората, които ме питат, които най-често са мъже, които любимият им филм е Интерстелър, да вземат да го погледнат, барем се обърнат внимание и на емоциите, барем също е чуждица. Но на никой не му прави впечатление, че аз се използвам. Това е друга тема. Езика е нещо живо и няма как. Той не е капсула на времето. Какво мислиш ти по тази тема? Защото вие също бяхте опреквани, че ползвате чуждици. Аз мисля, че аз лично, децата ми вкъщи всички консумираме адски много съдържание на английски език. Просто било то книги, подкасти,
филмите ги гледаме с субтитри, включително Пламен, който е на 9 и нищо не разбира и не може да прочете субтитрите, въпреки това просто гледаме от съвсем малък, както е филмите с субтитри. А субтитри на български или субтитри на английски? Каквито падне, да, нямаме, не сме така от полицията на граматическата. Да. И аз лично съм живяла също в Англия 2 години и в един момент аз сънувах на английски. Когато минеш на това да сънуваш на чужд език, ти просто променя ти се, нали, начина на мислене, ти почваш да мислиш. Освен това, майка ми не е българка. Майка ми е полякиня. Аз съм двоязично дете. Да. И нямам спомен тя да ме учила на полски език. Точно. Просто ти говорихте. Но аз знам полски език. Да. Мога да се разбера с хората на полски. Малко ми е дървен, като не го ползвам, но ако поседя в среда, в която се ползва, мога да превключа. За мен езика, думите и познанието са богатство. Разбира се, когато правим книги, когато пишем текстове официални, е добре да се придържаме към красотата на български език, към правилната граматика, към правописа и всички правила и да го запазваме по този начин, да имаме този правилен отпечатък на книжовния български език в писаното слово, но не мога и не очаквам, когато в ежедневните ми разговори говоря с хора, да не ми се промъкват чуждици. Просто няма как. Аз някои неща съм ги консумирала само на английски. Точно. Трудно ми е да ги преобърна на български. И не виждам защо трябва да се сърдя на децата за това. Сега правя забележки на Гого, че ми пише по Вайбър на шлокавица. Това е друго. Но това е, може би, до някъде и живота. Вярвам, че друго нещо е, че когато се караме с децата си за това нещо, когато на тях специално им правим много забележки, ми те се отдалечават от нас, те спират да комуникират с нас. Защо да си общуват с нас, ако ние им правим забележка, че те ни използват английски думи? За мен е по-важно ние да си общуваме и да имам връзка, аз ги разбирам какво искат да кажат. Точно. Отколкото да губя връзката, защото те знаят, че ще им се скарам, ако им се изплъзне някаква чуждица. Това... Да, това е много важно. Ти ги разбираш. Аз съм се хващал понякога, нали, ако ползвам чуждица пред, да кажем, баба и дядо, които не ме разбират въобще. И тогава е добре да се спреш, защото искаш да те разберат хората и ти да не се правиш на някакъв псевдосноб или нещо, или пък да че обясняваш. Но иначе да, ти го каза много добре, езика е жив. Да, и освен това, пак ще кажа, ние сме хора, ние сме човеци. Ето, говориш с някой, който не те разбира и той ще ти каже... Не те разбирам, ще си потърся думата на български, макар да ми е дошла на английски, да кажем. Да. Да. Но то е някак си човешко. Да. Аз не съм... живял съм малко в чужбина и ползвах английски, но не съм някакъв, който постоянно го ползва, за да комуникира. Не, ползвам го постоянно, но и повечето време говоря български с български хора, но чета всичко на английски. Да, и слушаш подкасти. Подкасти на английски. Има думи, които просто аз... То е много смешно, защото аз съм научил от четене тази дума и не я произнасям като хората. Но в крайна сметка, нормално. Да. Ами, надявам се хората се отворят повече по темата, ако не да са дропаут, нали, отдавна от този подкаст. За да оставят пространство на другите хора. Или пък да напишат някакъв хейт коментар. Напишете хейт, който е стигнал до тук. Да напише хейт. Книгите, които издавате, освен че сега ще правиш тази серия за деца, вие по принцип имате детски книги, нали? Така? Да. Но те са си детски. Заглавия са детски. Ами, детски, да. Имаме книги от 0 до към 12 за момента. Да. Но виждам, че другите книги доста наблягате на темата с личностно развитие и прочее. Аз и в детските книги наблягам на темата за личностно развитие. Просто по друг начин. Ами да, чрез историите, чрез това, което е в тези книги вътре. Нашите книги не са за зайчета и патенца. Да.
Те поставят, дори в детски книги, поставят теми, които, на които родителите понякога ни е трудно да говорим за тях или пък са необичайни, не са част от това сладичкото детско нещо. На мен такива книги не ми харесват. Повечето ни книги по някакъв начин имат нещо провокативно в тях. Да. И нещо, което имаме една серия книги, в които, да кажем, главните герои са куче, помяр и бездомник, алкохолик. Трябва да... И... са много мили философски книги за любовта и за това, че всеки заслужава да бъде обичан и всеки може да обича, без значение какъв и какъв етикет му лепим. Обичам и ми се иска чрез книгите ни да провокираме и родителите, и децата да се замислят за истинските неща в живота. Ти каза, че като сте почнали с ракета, заради опита ти при това сте седнали, направили сте си персона, таргет. Продължавате ли да следвате тази персона или сте видоизменили сега малко и в такъв случай, нали, за какви хора правите книги вие, щом имате buying persona? Ами тя и buying персоната, и тя жив човек. Да, точно това е много добър отговор. Това е страхотен отговор. Нали, и ние се променяме и таргета ни до някъде се променя. Аз самата, едно от най-трудните неща в книгоиздаването ми е, че нещо, за което в момента горя, ужасно много искам да го издавам, сключвам договор права, обаче тази книга излиза на пазара, примерно след половин, след една година. Защото просто процесът е бавен и дълъг. И аз тогава вече съм на друга вълна, нещо друго искам. Но това е и книгоиздаването е жив човек, и buying персоната ни е човек, и ние сме хора, и ние се променяме. Вярвам, че в основата си, ние в тази buying персона сме заложили някои ценности, които за мен лично са важни. Mm-hmm. Колкото и да ви звучи, все едно кандидатствам за парламента в Европейския съюз, за мен толерантността, приемането на другите и на различните, осъзнатостта към емоциите ни, към света около нас, разбирането, че зад всеки човек и зад всяко нещо стои история, която ние най-вероятно не знаем. Аз мога много лесно да те осъдя и да кажа, ей, аз се виж, остави го това, гледай го, какъв е и какво прави. Зад този човек може да има друга история, която ние не знаем. Той най-вероятно се бори с нещо, най-вероятно преодолява, било то смърт, било то провал, фалит, взаимоотношения, травмиращо детство. Всеки от нас има нещо отзад. И ми се иска книгите ни да бъдат за хора и да бъдат откривани от хора, които искат да предадат тези послания на децата си, които може би не знаят как да говорят с децата си по трудни теми, имат нужда от помощник, кой да им помогне да представят този разнообразен и разнолик живот на децата си. Това са хора, които обичат природата, които имат ясни ценности. Аз не казвам, тия ценности са лоши, тия са добри, няма такова нещо. Всеки за себе си си има някакви правила. Хора, които вярват, че ние можем да се развиваме, че знанието не е нещо, което изведнъж го придобиваме, получаваме диплома и всичко сме научили. Знанието и развитието ни е път. Хора, които като родители се развиват, хора, които искат децата им да се развиват. И така, може би, това с хората. До някъде бих казала, че едно от основните неща, които е залегнало също в buying персоната ни, че книгите ни не са евтини. Нашите книги са в по-високия ценови клас до някъде, т.е. личностното ни развитие, да. 28-32 лева. Да. Детските ни книги също, когато започнахме, не са в ниския ценови клас, не са 5 лева, 6 лева. Нали? Имаме книги и по 30 лева детски. Защото за мен качеството на самия продукт също е важно. Това е продукт, който хората биха искали да притежават. Да. Биха искали да държат, биха искали да могат да подарят. Особено в детските книги, илюстрациите, които избираме, и книгите, които избираме, имат различни стилове илюстрации, разнообразни, дори понякога провокиращи, грозни илюстрации.
на мен ми се иска чрез тях също да възпитаваме и да показваме на хората, че много неща са изкуство. Да. Няма да забравя, когато говорих с една учителка по рисуване с големия ми син, когато той беше малък, и тя каза: децата ги е страх от листа, тя ги е страх да рисуват на голям лист, страх ги е от боята, че боята ще се разлее, ще излезат извън контура. Да. Страх ги е да е нещо различно от оцветяване на пеперуди, където те да не излизат от контура. Да. А изкуството, творчеството, изразяването на себе си е разчупване на някакви граници, излизане извън някакви граници, преминаване на някакви бариери, изразяване на себе си. Тоест, иска ми се чрез книгите ни да отваряме, да възпитаваме някакъв естетически вкус към различното също. Страхотно. Много добре. Не знам дали е много добре, но е това. Наистина е много добре. Което чувствам. Много мразех като ученик, като дете. Най-много мразех да трябва да отцветявам и да не излизам от линия. Да. Честно казано, така и не се научих. И не разбирах защо другите, щом го правят толкова перфектно в линейката, пък аз не го правя с нещо повече, нали, примерно. И то се лечи и тук по мястото, какво е. Аз не мога да го направя, да е в линейката. И не, че е по-добре от другото, просто е такова. Всичките ли ви книги са такива хардкавър? Да. Да. Ами, супер. Аз, много интересно. Аз съм ви таргет. Ако за нещо... не ми свиди да давам пари, то са хубави книги за лично развитие. Примерно, си ме да, колко струва на 10 години новата книга, ще си я купя по възможност най-доброто. Дори да са ми последните пари, примерно. Пак ще си, ако е 50 лева, ще ги дам за книга. И мисля, че всеки трябва да го прави. А вие издавате ли любовни, криминални романи, някакви такива неща? Не, не издаваме художествена литература. А добре де, аз скоро научих, че в художествената литература също може човек да се развие личностно. Как мислиш ти по темата? Само, че там трябва да си много по-осъзнат и наблюдателен на това персонажите какви неща правят. И да видиш ти за себе си дали искаш да правиш такива неща. Феновете на любовните романи много обичат да оказват това, нали? Нали, фикшен ридерите и казват, предпочитам да си прочета аз нещото и да си разбера аз за себе си, каквото искам да си разбера, и пак ще се развие, пак ще е такова, пак ще видя ценностите и пак мога нещо да науча. Само че аз също мисля, че е така, но просто трябва да си много по-инвестиран в цялата тази схема. И как да кажа? Отделно, че мисля, че има много любовни романи и неща, които са пълен булшит. И въобще това, че е написано на книга, не значи, че е нещо качествено. Какво е твоето виждане? Процес е защо не издавате такива книги? Аз лично просто, как да кажа, в издателство Ракета искам да издавам само неща, които мен лично ме вълнуват, докосват. Смятам, че допринасят, че са по-различни от другите неща, които съм прочела. И така, не отричам по никакъв начин художествената литература. Аз лично съм изчела тонове от нея, включително любовни романи. Имам доста добър поглед на пазара. Това са две различни неща. Четенето за удоволствие, също като гледането на сериала Приятели или гледането на някакви други филми, Междузвездни войни, ако щеш, или Властелина на пръстените. Сред художествените книги има както и гениални творения, така и сред филмите има гениални точно творения, има и сапунени опери, има и всичко. Това е... Книгата е медия. Да. Книгата е медия. Какво чрез тази медия се прожектира към консуматора и вече си зависи от човека, който си чете. Аз не казвам, че всеки трябва да чете личностно. Аз вярвам, че всеки трябва да чете личностно развитие. Но всеки си избира какво да чете. Точно. И дали иска да чете и така нататък. Според мен художествената литература в голяма степен е начин да забравим за живота. Да потънем в друг свят. Да се отдадем на други емоции. Да се преживеем. Ето, да кажем, аз съм омъжена от много време.
не виждам на хоризонта скоро да се влюбвам в някой друг. Но ако чета един любовен роман или... Аз много обичам тинейджърски книги. Да. Аз се преживявам едни емоции тинейджърски, които няма да ми се случат скоро. Нали? Няма да се върна в тинейджърството и пак някакви трепети или... това coming of age, този жанр ужасно много ми харесва и често пъти гледам и такива филми. Значи филми, в които главните герои са тези тинейджери, които израстват, които в хода на филма от деца стават зрели хора по някакъв начин. Ужасно много ми. Може би някак си съм заседнала някъде там, имам някакво засядане психологическо. Това ми е любимо и... Нали, ако щеш спасителя в ръща и цялото това нещо, да, което преживява героя. На мен ми харесват тези неща. Това е едно бягство от реалността. Когато ти четеш, напълно забравяш. Не ти минават други мисли през главата. Ако гледам филм, честно казано, някой път ми минават други мисли през главата. Но когато чета, не ми минават. Мозъка ми е ангажиран, че не ми минават. Да, да се отплесвам и да си мисля за нещо друго, докато чета. При мен, нали да кажем, е така. И, да. И не мисля, че можем да съдим някой, ти не четеш личност, но пък ти ще научиш нещо от живот на героите. Да, когато ти се преживееш 1000 жени с разбити сърца, които изведнъж намират любовта или пък нещо си, възможно е, ако нямаш тази емоционална интелигентност в себе си, да я натрупаш до някъде. Но това не отрича факта, че когато се сблъскаш в реалния живот... може би няма да е точно също. Да. Целта на четене тук е много ключова, което ти каза. Да, нали? Дали искаш да четеш, за да се развиеш, дали искаш да четеш, за да се научиш, или да четеш, за да се развлечеш. Да, за или мен да едно, извинявай, че те прекъснах, едно не, от най-добрия баланс в тези неща са биографиите. Ужасно обичам да чета биографии на хора, които виждаш как са започнали, имали са трудности, преодолели са нещо, какво им се случили, как са постигнали това, което са постигнали. Много ми харесва, много ме вдъхновява. И това е баланс между тия две неща. Коя биография прочете последно? Коя биография прочетох последно? Мислиш, че ме питаш коя ми е любимата и веднага ще я да се изстрелям и затова. Знаеш ли коя ти е любимата? Да, знам коя ми е любимата. Защото аз не питам коя ти е любимата, защото е много по-труден въпрос от коя прочете последно. На Nike. На Nike. Да, това ми е любимата биография. Много ми харесва също на Линдзи Вон. Окей. Скиорката, тя не е издадена на български. Някои не ми допадат, като ги чета и просто не кликвам с хората, с нормално житейския им път. Например, четох и на Рибок. Не ме докосна, не ми беше така готи, но както на Nike, да кажем, на създателя, на създателите на Рибок. Ми изкачат ми в момента, аз съм с паметта, съм малко зле. Ще го отдадем на процеса по навлизане в менопаузата. Много е удобно, много удобно да кажем, че забравям неща поради това. Фил Найт, него го помня, тази биография може би 3-4 пъти. Много ме е вдъхновил. Много ме е вдъхновила тази книга. Аз съм в менопауза от 15 годиша. Аз не помня имена и факти, много ми е зле. Това ми е... физиономи помня. Моята... Аз скоро също разбрах, че това е много силно нещо с биографиите. На Уил Смит ми е много любима. Просто много добра. И отново там имаме този елемент. Можем да приемам, че той е един художествен герой, защото той разказва истории, невероятни истории, през които е преминал. Бракове, разводи, музикална кариера и така нататък. И през цялото това време е съчетано и с откриването на себе си, грешките, които направи, как се е променил като човек и как се е развил и така нататък. Нали? Терапевтката му как го е променила на 50 години и така нататък. Страхотна биография. А тези книги, които ми донеси, има ли някоя от тях, която ти е любима? Например, ето, Безкрайният аз. Безкрайният аз ми е топ. Най-любимата книга, сигурно 20 пъти съм я. Много як цвят. Корица сте избрали. Сигурно не е случайно. Или тя е зададена. Нашия дизайнер, с който работим дълги, много дълги години, Георги Вълков, е избрал този цвят. Това е много готин. Ти си човека, който издава книгата на Криско. Преди години, да. Да. Защо? Защо? Да. Сега ще ти кажа защо. Защото седнахме с екипа и казах, вижте какво. Ние трябва
да избухнем и някак си направим някакъв хит. И ми поставих задача и казах, нека да намерим, да направим списък с най-известните и популярни хора в България, които можем да свържем с тях и да направим тяхна книга. За да може това нещо да го фискализираме след това. Да. И си направихме един кратък, дълъг списък, отсеяхме от него кратък списък и започнахме да им пишем, да им звъним. И менеджерите на Криско откликнаха и казаха, че е много готина идея, че са съгласни, че имат интерес. И на мен ми се искаше това да е книга. И тя е такава за тинейджери. Да. За неговите последователи, за хората, които го харесват по-млади, в която той говори, ние направихме един списък с 100 въпроса, по които той да ни даде отговори. Някои от въпросите той каза, че не. Да. На други отговори. И всъщност по този начин създадохме книгата, като в тези въпроси ние, нали, той разбира се разказва за това как е тръгнал, какво е правил, откъде е започнала кариерата му, през какво е преминал също. И той си е имал трудности, като всеки нас. В интерес на истината, той е изключителен професионалист. Да. Много отговорен към нещата, които правим. Аз лично много се вдъхнових от работа с него. Направихме след това срещи из цяла България с деца. Супер търпеливо, с часове седя, да се снима с всяко дете, да му подписва книгата. Беше много хубаво преживяване, както и, нали, книгата на Криско. Изяждаме хейт за това нещо. Това беше изключителен опит за нас. Беше много вдъхновяващо, беше финансово добро начинание. Супер. Ма защо да изяждате хейт? Ами... Щото... Има. Предразсъдъци. Да, има предразсъдъци. Но аз лично вярвам, че ако един човек е постигнал, значи той знае, значи той може, значи той има опит. Той е научил неща и ние можем да се учим от този човек. Няма как един човек, който е постигнал в живота си неща, които ние не сме постигнали, да кажем, той е оставил тапак, нищо не разбира. Нещо разбира! Да. Нещо разбира. Да. Криско е супер талантлив и е много умен според мен. Той продуцира всъщност много други успешни артисти. Да. И е страхотен бизнесмен. Даже не знам, защо не съм съпрал да го поканя тук на подкаст. Трябва да го поканя. Да приеме. Аз като бях... аз знам той на колко години, но до някаква степен съм... като бях тинейджър, той тогава пускаше първите си песни. И съм му следил, проследил целия път, нали? Сега сигурно си има някои неща, които не ми допадат, но те също са бизнес. Всички сме хора, не да. Не са изкуство. Да, не сме безгрешни, но сме истински. Дони направи песен с Софи Маринова. Не знам дали знаеш. Не, това съм го изпуснала. Вчера я пяха на наградите на БГ Радио. Според мен Софи Маринова няма да изпее на нейно участие. Или ще изпее в някой концерт, но понеже оне ден бях на Софи Маринова в Хълки Дики на сцената да я снимам, тя си... пее друг жанр, не е това, което прави с Дони, но защо да не направи нещо различно, нали? Да, вярвам, че е добре да се предизвикваме, да излизаме от зоната си на комфорт. Която не е лошо нещо, когато сме в зоната си на комфорт, ние сме спокойни, но е добре от време на време да излизаме от нея, за да надрастваме себе си. Сет Годин казва, че зоната на комфорт и зоната на безопасност са две различни неща. И ние си мислим, че като сме в зоната на комфорт, сме в зоната на безопасност, ама не е точно така. Седим си там и си мислим, че сме че то може да ни е добре. Ти какво мислиш по въпроса? Като човек, който очевидно се изкарва от зоната на комфорт редовно. Ами, какво си мисля? Мисля си, че ако стоим на едно място, не изоставаме. Не съм супер ачивър или свръх постигащия човек на 4-часовата ефективност. Да. 4 часа пралицеви упори. Не съм. Аз съм един доста хаотичен човек и ми отнем много години да приема за себе си това, че съм разхвърляна, хаотична, разсеяна, непрекъснато обърквам резервации, имена, дати, самолетни полети, всякакви грешки съм правила. Просто по някакъв начин да го приема това за себе си, че тоя част, може би мозъка ми нещо дава накъсо. И въпреки това мога да постигам неща, да правя, да излизам от зоната си на комфорт. Едно от нещата,
едно от нещата, които също много ме е променило в живота, това е когато преди, може би, 10 или 12 години с съпруга ми започнахме да караме колело сред природата. Да, прочетох това. Да караме колело сред природата и имахме доста години, в които интензивно направихме заедно с Байкария и с Байкинг Турс, най-вече с тях сме ходили, някакви невероятни неща, като например да обиколим България по нейните граници с колело, всяка година една граница, или да прекусим и да ходим на всякакви места, които иначе никога нямаше да посетим така с кола или да отидем в някое село, което дори не знам, че съществува. Тези преживявания бяха толкова трудни, много трудни за мен. Аз просто бях карала, да кажем, колело в парка и после отидох някъде, където трябва 10 дена да живея на нещо, което си нося, да си готвя и да спя в палатка и да си мъкна разни неща на гръб, вода, а колко ще ми трябва с деня. Да, ние се втурнахме в това нещо така хардкор, без някаква особена подготовка, честно казано. Но след като преживяхме екзистенциална криза, аз поне преживях екзистенциална криза по пътя. Със сигурност. Това нещо ме научи, че аз съм способна на много повече от това, което си мисля, че мога. И в днешно време подхождам към живота, като си мисля, че нещо не мога, си казвам, най-вероятно всъщност това нещо го мога, а нямам волята да или принудата да премина. Да. Да премина това препятствие. И вярвам, че можем да преминаваме много по-големи препятствия, отколкото ние си мислим. И вярвам, че децата е много важно да ги подлагаме в такива ситуации, в които те трябва да преодоляват физическа трудност в някаква борба с природата, където няма връщане назад. Тоест някакви дълги преходи, някакво спане на палатки, където акаш в гората с извинение или каквото и да е, тия дискомфорти, те да знаят, че просто трябва да го направят, просто трябва да продължат напред. Трябва да го изкачим този връх, защото няма как да се върнем назад. Лагера от другия му край. Да. Това е много възпитателно. Много. Много е хубаво. Виж, много добра идея ми даваш за приключенските спортове, да ги наречем, да ги обединим в едно приключенски спортове, защото те могат да похващат много неща. От катерене, през туризъм, колездене, каяци, какво четете. Когато ти преодоляваш природата и преодоляваш себе си, за да постигнеш и там да стигнеш до някъде, на където си тръгнал, това е голямо, голямо, голямо нещо. Страхотно. А вие бяхте с тези колела с дисагите отстрани? Не. Не. Защото каза, че носихте палатки и работа. Има във всичките тези турове всъщност е имало организиран транспорт, който ни носи големия багаж. А пък ние с раници за деня с нещата, но това не значи, че не беше ужасно. Не, трудно. Е, аз... Но трудно е. Трудно е. С какви шосейни велосипеди? Гравел байк с такива? Не, ми с планински велосипеди. Да, крос кънтри. Да, с годините сме се апгрейднали, образовали, променили. Аз си признавам, че от няколко години не карам активно колело. Гого и съпруга ми карат доста. Браво. Страхотно. Ами аз се изморих вече и този завършек на подкаста много ми хареса, който ти направи с... това послание с преодоляването на природата. Искаш ли нещо за финал да добавиш, което ти се е искал да кажеш, но не казахме, ако има такова въобще? Това е по принцип много отворен въпрос и тегав. Ами, не че ми се е искал или съм си планирал да го казвам, но ако ме питаш така, обръщайте внимание и мислете за безусловната любов. Безусловно. За това да обичаме и да приемаме другите хора, без да ги съдим. И все едно си представете как обичате кучето си. Как то ви обича. Това е отворено. Същото нещо към децата си, към близките си. Те са такива, каквито са. Ако сме си ги избрали, да ги обичаме такива. Ако не, да отидем и да намерим хора и да обичаме хората, без да ги съдим. И без да ги, как да кажа, да ги обичаме ако, да ги обичаме защото, да ги обичаме само ако нещо си става. А може ли да не ги обичаме просто?
тогава. Да, можем да не ги обичаме, да се отделим и да отидем при други хора. Но да седим при някой човек и да му казваме, ти трябва това, ти трябва онова, ти трябва да си такъв, ти трябва да си онакъв. Нека всеки си бъде какъвто си е, всеки да си намира неговото си щастие, без да ги подреждаме в казармени рамки. Това е трудно понякога. Ми трудно е, да. Аз не казвам, че съм го постигнала. Family members, нали? И някакви, които са ти дадени отгоре, не си ги избрал. Да, приемаме ги, казваме им добре, благодаря, окей. Аз имам мой път, ти си имаш твой, обичам те, ако имаш нужда от някаква помощ, ще ти помогна до някъде. Нали? Ние не можем да държим всички хора, да ги помагаме, да ги подкрепяме, както и нас не трябва непрекъснато някой да ни държи изправени и ние да не докосваме земята и да ни мести като кукла напред-назад. Така е. Всеки трябва да си стъпва, да си ходи, да си прави неговото нещо. И да го особено стават. Възрастните хора, които сме пораснали и сме големи. Да. Билото и родителите ни. Да. По някой път ни изнервят. С родителите е трудно. Ние ги обичаме и ги комуникираме с тях това нещо. Да, обичам те, но примерно не мога да се занимавам. С теб имам си мой живот. Много съм забелязала, има родители, които имат някакви супер големи очаквания за нещо си към децата си. Трябва да пускаме децата ни, да ги пускаме. И, да, родителите да си оправят травмичките, те да не ги прехвърлят на децата. Аз не съм родител все още. Но ти аз съм родител и да, вярвам, че всички хора е добре да осъзнаваме, че трябва да работиме на тези травми и работи вътре в нас. Да. Просто защото така ще бъде по-добре и за нас, и за околните. Ами много хубаво послание даде за финал. Благодаря ти страшно много. Беше ми изключително приятно да си поговорим днес. Аз със сигурност си взех много от този епизод. Много си обичам живота и това, че правя този подкаст. Винаги съм много вдъхновен след него. Така че благодаря. Благодаря за гостуването. Хората, които ни слушат, насърчавам да последват профила ви в TikTok, да ви последват навсякъде, да си поръчат минимум 7 книги от сайта и от всякъде. И ще има линкове отдолу и така. И аз ти благодаря. Много беше ми много приятно. Говоря много, знам. Но той е подкаст. Но той е подкаст и е простимо. Това е целта, да.